Така, започваме втора част, защото имахме работа днеска, пазарувахме за майките ни. Аз вече... вече за моите купено. Сега отиваме, взимаме бутонките отново, защото вчера не можахме да запишеме. Не можахме да запишеме как литаме, защото имахме важен матч. Алекс ми звъни. Не, това е соти, бе. А кажи нещо за Бога. Какво да кажа? Гръгър. Ох, забравя. Ама, брат, взимаш само едно. Какво едно? Само те най-важното нещо. Бутушите ти, бат. С какво ще риташ? Ти какво риташ? Стонушки. Ми взимаш това. Абе, Идваш ли сам? стига. Да, бе, знам. Взимам си радостта. Аз ще слеза на първия етаж. Що? Що е? Спираме и после се включваме. Така ли? Да. Също на първия етаж. Бързо, бързо. То е залело. Зелено. Чао, хора. До после. Хора, брат. Станах на напрежение. Айде додолу, човек. Да си ми тиеш всяка секунда. Да, ето. Тежи.